Един остров беше хубаво. Ден. Да. И втория път пак вече... 10 часа вечерта, вече сме на хижа Бъндерица. Не знам как ми дадоха. Айде на здраве за рождения ден на Марко, е жив и здрав. Утре ще... Ето какво е положението, пълно е с народ. Студено е много, дивото няма слънце. Зима трябва да се вижда. След малко ще включим пак. Ми събира само един вид правда. А и там складовица има също, има... Хапваме тук. На съседните маси пеят много хубави песни. Пеят на ношенца. Поне един да се покаже с чаша. Да. Да на здраве. Да. Здравей. Ма това ще е за звъненето. Това е Ериан, братче. От хубаво млеко. Екстра. Говорят си от татъка за кончето. Утре това е една от нашите цели. Борката мисли за ядене, както обикновено само. Ние имаме идея за две кончета. Или три. Ти снимаш се самото конче, бастона и кеша кончето. Три кончета. Ай, ще ям след малко пак. Ето е бойната група. Тук сме вече на заслон Казана. След около час и половина ходене сме може би сме на 20% от пътя. Так. Е това там горе е Вихрен. А това тук отдясно е Кутело, нали? Да, това там горе. Кутело. Това там е вечната Преспа. А и тук сега ще си правим снимка. Дори и зимно време понякога. Така. 3 часа след тръгването от хижата се намираме на премката. Това тук отпред е североизточния склон на връх Вихрен. Това е крайната цел, там трябва да се качим. Но първо ще се качим до кончето, което е там, където е навалицата с народа. Това е нашата група. Вълка подготвя въжета да се връзваме. Някой се реши да се отказва вече. Ще видим гледката от тук. Естествено много яко през цялото време. Много студен вятър. Много красиво. Ето какво нещо. Това там с гърбиците. Него трябва да... И после Вихрен. Както му е старото име, ЛТП. Ще видим какво правят дружинката. BTV репортерите, нещо да казвате. Аз не мога да запомня пътя на въжето. Борка, кажи нещо, Борка. Оставка! Оставка! Ето го Мариан Побански. Добре, че няма слънце, има вятър, въпреки че е много студен.
Значи този чукар, така като го гледам от тук, го дават в маршрут между 30 и 60 минути изкачване. Аз мисля, че ще го кача за повече. Особено след като са минали кончето. Ако въобще го минем. Или поне аз. Даниела пак създава смут. И така. Ще снимаме минаването през кончето, цялото. Всъщност целта ни е първо да отидем до кончето, да вземем кеша от другата страна, да се върнем и след това атакуваме чукара. След което се спускаме по южния му склон и отиваме на Моратово езеро, където ще опънем палатка и се надявам да не е супер студено, да мога да си пинем ракийка и така нататък. Където ще се връщаме, аз там да изчакам, защото аз побежете вече няма. Няма, не се бъде. След 30-40 минути катерене се качихме на кончето. От тук започва кончето. През това трябва да минем. Може би след половин-един час ще отидем през най-стръмната част и оттам отдолу. Вълка показва тук котешкия чал. Вляво. Кое каза, че е кутело? Ага, дето ръкомахът. Онова острия връх среща там на юг. Той там има кеш, ама до там не мога да стигнем. Даже за по-малко, защото ние до 10:30-11 чакаме светло и както ни дойдат. И след това тръгнахме и някъде към 3-4 следобеда бяхме на Моратово. А на другия ден от Моратово отидохме на Синаница и идеята беше там да спиме, ама после така стана, че се върнахме. Фактически за един ден Моратово, Синаница и обратно на Моратово. И на Синаница качихме и върха, слезнахме от хижата, час и половина седяхме докато беше големият къс и градушката и тогава тръгнахме наобратно. И към 7 вечерта бяхме обратно на Моратово и Светло и Радица бяха пристигнали. Бяха опънали това. На връщане трябва да минем по една пътека, където са онея хора. Така. Озоваваме се отново на премката. И там долу. И трябва да изкачим този големия чукар. Това е вихрен. Би трябвало за час и половина да го качиме. Започна да вали, което е доста неприятно. За сега не изглежда толкова опасно. Колко метра са до кеша? Е, там дето има то нещо като къщичка. Ага. А що да не го стигнем? Да. Аз ще поснимам още малко тук. Его Банско се вижда долу. Мисля, че с Sony Vegas ще ги нагласа. Да. Да, с нея.
Мгм. Дано не почне да вали някакъв гаден дъжд. Иначе е хубаво, че няма слънце. Може би към 2600-700. Демек сме Вихрене 2914. Демек сме се качили виж си 1, 2, 3 деца. Значи от върха в дясно. Точно където соча. Направо. Едното, второто, третото.
Няма ли се връщам от тук после? Долната пътека. Надолу. Коя ще е по-къвто? Тая, по която отих. Много им там. Но най е по-добра. Да, тази, която долу тичи добре. Колко метра е това? Широко е, да. Цялото време мрънка, защото ние с въжета. Какво снимаме? Айде вашата група. Никой ще намеря вие Да. Добре, гаси го за сега. Започнахме тук най-стръмния участък, най-опасния. Сега Вълчо ще сложи камерата на главата и ще снимаме, където можем да стигнем. Ще да видим как ще стане. Шли ли горе-долу? В правилната посока. Чакай, може би е така. Да, е така вече седи това. Чакай да бръкне така малко по-над челото. Това трябва да седи по средата на това. Е така, ако седиш е идеално. Поне така сложно. Защото това иначе тръгва отзад да се дига, срещаш ли? Така. Ако е накриво. Нищо. Окей. Само не знам да не вземе да се изхлузи. Кое е малко? Не е проблем това. Ти си се държиш така един час за металното, а с това просто за осигуровка. Още нататък. Няма. Ами ако се връщат, да, към Вихрени, към Бъндарица, да. Еми два пъти съм го минавал с въже, 2006 и миналата година. Само внимавайте, че на места старото въже има нишки, които будат. Е, тук е една такава. Велко, само му нави муфата да не го отваря така. В смисъл, не да я заключваш, а просто я навиеш наобратно.
Велко, камерата снима ли в момента? Вижда ли се цифри? А, добре, окей. И нищо. То все пак това не е холивудска продукция. Не е холивудска продукция. Да. Не знам, може би поне педя. Какво? Да, е там виж. Е там долу е, обаче е чак оттам е, те са уния хора. Е там къде са другите колчета, оттам се слиза. То вие докато стигнете до там ще ви хареса и ще го минете цялото конче. Я там погледнете насам да ви снимам. Ето, да ми направя някакви размери такова. Няма ви поверят хората после. Да, тук почва новото въже, което е по-добре, защото това старото на места стърчат нишки и будат. Дръж се за металното въже, просто го ползвай за опора. То малко се клати и мърда, обаче не е проблем. Да, аз нямам проблеми, първата се съпуснала. Знам въжето и това колко се отпусне, но къде ще отиде. Си някакви лъжи? Не. Имам една лента такава в джоба. Дете евентуално мога да обвия около това, но за сега става окей, не е проблем. О, Дани. Ма ти що не си ползваш карабинера? Ти е въжето. Къде са другите? Еги отзад, я веднага се фаща и затова, че ти скъсам ушите. Аз го минах без въже. Видяхте ли? Ей, ушите се да, така, другия рожден ден никакъв подарък, като не слушаш. И дедо мраз нищо нема ти донесе. Още най-много те обичам. Твоите моменти си мой подарък. Айде, да се вързани ме. Ими да. Аз искам да се върна там да ги видя как. Ема ето те идват. Не, аз искам до тях да ходя и пак ще дойда при вас. Добре, айде слагам го. Ръси, как е, Ръси? Малко юхи. Дай, напред ти. Това въже дръпнете. Кое? Е техните, защото много добре. Подух, сега трябва да седнем. Дръжте се просто за това металното въже и го ползвайте като опора. То малко мърда и шава, обаче не е проблем. Ма ти стой там и ги дръж тях. Ето, добре, аз сме ръцете ти. Добре, айде минавам. Добре, слагам го. Е, там, още Страшно малко, нема, не бой се. още малко и оттам надолу. Надолу трябва много страшно. Не може да карабинерите да седе надолу. Да, Еми, то виж, там е пътеката. Защото
Нема се притеснявате, вързани сте, държите се за въжето. Нищо страшно нема. Виж какво си искал от това. Виж аз как тичам. Нищо няма. Просто се радвай. Ма не го откачай твоя, идвай насам просто. Аз ще тук отзад да го пазя. За само е толкова страшно. Има Като такова. Не, горе-долу, цялото е горе-долу нещо е такова. Цялото още колко време? Виж, там. Горе-долу се вижда къде свършат коловете. Там. Фактически няма и половин километър цялото въже. Може би 250-300 метра. Аз си го представях много по-шиво. Само камерата малко надолу да се нагоре да гледа. Там тия по средата на главата. Ага. Това се справи тя. Айде, вземи се закачи за въжето, не ми обяснявай. Ушите ще ти скъсам. Имаш на 50 места само да го преместиш, не е на толкова много. Знаеш го, дай да се разминеме. Тука. Давай, идвай насам, ще се разминеме. Ти ще минеш от тази страна. Тук стана вече много такова. Че е по-тясно. Не. Така изглежда. Не сме сами, това трябва да те успокои, може би. Кое? Че не сме сами, че сме много хора. Здравейте, ти снимаш ли? Мисля, че да. Добре. Снимай ни всички, снимай Елена, снимай Люси, Снимам после всички. да имаме клипчето и... То снима. Това после Велко ще го монтира. Росне, айде вземи малко да помагаш. В смисъл, давай им ръце, дръж ги. Не, моля ти се, не искам. Не се притеснявай да се отпуснеш на въжето. Да, всичко все е окей. То си се клати, обаче си е достатъчно здраво хванато. Ти трябва да сядаш. Не, ти не ставай да гледаш, че ме страх. Моля да ме гледаш. Ти трябва да седнеш на това. Да, седни в дупе. Така седни и се прехвърли. Да, нали така? Не, ето там където си стои. Там да, дете се отпред. Марко. Там започва въжето за... И стоил, там е въжето за надолу, ама то е малко. Да, аз вече ги виждам. Не сме. Ние сме си тука. Спокойно. Какъв е червен? Кое? Снега? От прахоляка.
ще ти подам ръка. Супер. Да, това тук е супер адреналин. Ето тук това място е най-яко. Дай ръка, ако искаш. Да. Еми, знам ли? Еми не, до заслона не. Защото времето напредва. Не, снимам, просто я държа в ръка. Защото на главата не знам дали стои достатъчно добре. Имам чувство, че ще падне. Тая лента, която отгоре е прекалено къса. Нищо, така е по-добре, като я държа. Трябва да чакаме да се разминаваме. Те искат да се отказват да не сме ходили до Кешево.
Не, нищо толкова с кешовете. Знаеш как ще ти зашлява аз? Е, вели, Ние се чудиме да бехме на чкета. Ти си дошъл, че Ако някой ще се връща пара, му взема във върху. ма то са... Ние ще ви чакаме долу. Слънце, бе. Слънце, щаш ли си? направо скрепите нагоре към кеша. Ами... 2,5 или 3. Повече от половин час определено. И навръщане, Той- това тук е един. Той изглежда близо, обаче всъщност бавно се ходи. И викам 4, 5 Да, защото то вече е 2. Това мисля по-добре си да влизаме. В смисъл да ходиме към Вихрен. От Яворов, ами до кончето. Ми колко? Може би 6-7 часа. Там си е изкачване. Там също си е доста изкачване. Направо вкъщи. Това тук нищо не беше. Отявно тук. Сега не го направим, не го Чакай да се... Некой друг път, бе. Може някой път до година живи и здрави пръвно да се дойде и да се спи на палатка тук на премката или на сон казана. Ние ако се качиме, 5:30, айде 6 да се качиме на Вихрен. До това Моратово езеро ще стигнем до 8. 2 часа няма ли да стигнем? И може би над 2 часа ще е. 1 час, горе-долу час ще ни е слизането от върха до кабата. И оттам да речем, че ще има още час и половина или 2. А тук това за половин час няма как да го минеме. Той изглежда близо, нали ти казвам. Ами, натам продължава пътеката. Просто там се вижда заслон кончето. Нещо. Да, малко тук. Там е заслон кончето. Да, снимай го да се хване върха. Ето, връх Вихрен, 5 часа вечерта, след като минахме Да, няма себе ти обяснявай. Ето там олия чукар, кончето го минахме до половината, слезнахме, качихме се следващия час и мисля да почиваме поне 1 час. И сега сме на Вихрен. И Макдоналдса сте го преместили. Давай, къде е GPS, имате ли? Да, аз имам GPS. Ми дай пусни го да... Его борката. Цък. Това е нашата група. Всички благополучно дойдоха до тук, без никакви такова. Добре, Вихрен. Да видим гледката.
Така, много красиво тук. За добро или за лошо обаче ни чака около 3,5 часа път до Моратовото езеро, където ще опънеме палатката. Те езера им забравих имената, май бяха Георгиеви. От тази страна на Пирин има доста вода, докато през карстовата част, дето минахме преди малко, т.е. дето вървяхме целия ден, Казана, Премката и това няма никаква вода. Носихме си по 3 бутилки от литър и половина и спихме по 1,5. Ето ги Вълка, Марко и най-новото попълнение в геокешинга Борю Борката. Отиваме да търсим кеша. 150 метра. 150 метра? Ама ние ако щом ще слизаме натам да... Не, натам слизаме. Така ли? Ага, добре. Аз искам малко си почина тук, не искам веднага тръм, защото изтрещях. Аз добре, че ние такива правиме по 5-6 крачки и спираме и не ми се видя чак толкова. Абе тегаво, ама не... Ако бех само с вас, ще да ми е много тегаво. А там панакончето беше най-яко. Как се казваха, Вълчо, как се казаха тези езера? Разкажи на хората къде сме. Те Георгиеви ли? Какви беха? Това там са Георгиевските езера. Те двете. Е връз Георгиевица, а на заден план се вижда Синаница. Да, е това най-острото. Да, това отсреща е Моратов връз. Да, дето утре искаш да го качваш. Да. Това там са Бъндаришки чукар, Бъндаришка порта, Дончови карови, а там на заден план това високия тъмния връх, който се вижда с снега по него отпред. Да. Това е Каменица. Къде се намира Моратовото езеро, дето ние ще спим? Там отзад това байрче, ниското. Тоест нашия път е по тази пътека тук долу. Да, по нея. А онова езеро е част от Бъндаришките езера. Тук нещо много интересно и от тази страна на върха, както и от она, има много надписи направени с камъни. Еги е там долу на поляната. Тук пак навсякъде има лед. Това да не е ония лед, как беше? Това е снега. Да минахме по край ония. Да. Да не е вечната преспа. Тя е тук отдолу, тук не се вижда точно. Тя е пълна. Изкарахме един идеален ден, без происшествия, хубаво време горе-долу. Най-важното, че нямаше слънце, защото щеше да ни събори. Ето ни долу е това. А това там долу, това не е вихрен, нали? Не е хижа вихрен. Не това. Това там с червеното. Марко цял ден си твърди, че това там долу е Бъндаришка поляна, аз твърда, че тя се намира точно до хижа Бъндарица. А кеша трябва да е тук. Не, тук едно е такова трябва. Той има още едно. Така ли?
Някой не е ли сложил нова снимка? Ние сега ще намерим един кур. Миналата година как го намерих вече, това предпочитам да намеря кеша. Сега Борката, той е много активен. Борка, търсиме такова кеша. Дръж, Борка. Нахъси се. Некой бил преместил кеша, не бил там, дето такова. Това тук от среща е връх Тодорка. Там долу, това е хижата, от която тръгнахме. Хижа Вихрена. Както виждате, е много път. И не го вървяхме директно от тук, почти заобиколихме целия рид. И въпреки това попах место. Ето ги, те го намериха много бързо, аз докато лялям. Кеш е намерен. Първият кеш за днеска. И така. Малко съм измръзнал. Какво? Монетка? Значи някой чех е бил тук. Ето, това търсиме тук. Аз съм го виждал, Взима я, бе. Тая е хубава монета. Това е подобна съм виждал. Да, подобна може би съм виждал. Дакича има подобна и на Дакича на Хубава подобната монета. проксито е у мене. Егите чехите. Дървените. Чехите. Невероятна красота е тук. Аз тия това е хилата взимаш и местиш пак от кеш на кеш. Така да? Да, но не се Ама, да, и те, освен това, аз като видях това чеха, там на това, дето търсихме заедно кеша на този, ме пита дали искам такива и ми извади една шепа, такива ми беше приготвил, аз му казах, че не искам. Сигурно си на раници като моите такива. Да взема една да занеса на сбирката. Взимай ги, не, взими ги двете ги. Няма такова. Взимай всичко. Добре, ето ги. Аз да взема тая. Вече това ще ги снимаме като... Да. Друго има ли интересно? Това още че няма какво оставим. Добре, няма нищо да оставаме. Разписвайте се. Аз отивам там на това да се загърна, че ми е много студено. Трябва да слезем отдолу. И така. Тук някой си е правил крепости. Много е яко след цял ден ходене да си приключиш заплануваното. Кончето изглежда направо величество. Не знам как сме били там. Просто не мога да повярвам колко много камъняк преминахме днеска. Ето ги, хората се спускат по южния склон, откъдето спускането е доста по-полегато. Както и изкачването, според някой. Според други е точно обратното. На върха
Винаги има хора. Отпънали се знамената Катун. Его борката, най-новия геокешър. Единствено малко ме яд, че не отидохме да вземем кеша на заслон кончето. Но според Вълчо и Марко пътя ни щял да се удължи още с 2 часа. Ето ги, ръкомахат. Подаваме им знак, че сме намерили кеша и така кефът се. Странно, на всеки връх, който съм качвал, винаги намирам кучета. И долу на премката също имаше няколко. Този е лабрадор. Аре бе, много сте унили, бе. Няма, много са изморени. Намерихме го, то се оказа много лесно, да. Ами Вълчо предния път не го е намерил. Да. Ти трябва да го месиш. В принцип не. Ми така разправя. Той е бил преместван кеш. Гаса. Стига ви толкова. И така, слезнахме от Вихрен, его и от тази му страна. Днеска, както каза Вълка, го гледахме от абсолютно всичките му страни. Вече всички са капнали. Положението е много зле, чакат ни още няколко километра до това Моратово езеро. Да, и половина. Да. Е, това там е връх Тодорка. 5-3-6. А? Ама като стигнем, ще си капнем по реките. Его. Виж го, Марко. Почивка. Само дано не ни завали, защото това време... Ай, те там долу, дето са по пътеката. Това са те нашите приятели, дето утре ще ходят на плуване или на какво беше? Ще гребот на Панчарел. Да. Его, Чукара е внушителен от всичките му страни, откъдето и да го погледнеш. От тук, от там, от всекъде е... Ама оттам... Няма. Ама оттам, дето се качихме, поне не се вижда колко е трудно. Да. Да, там просто е скрито всичко, някакво цък и по-на време си горе след няколко часа. Какво се смееш? Един час да е по-малко И еге там онова момчето и момичето, дето едва слизат горкичките. Няма щеки майка. Не от... Как ще спатиш от хода надолу? По газяга. Къде ги видя? Кой? Еге, ама ти вече така си легнал, че не мога да ги видиш. Трябваше ти кажа преди точно 30 секунди. По-надолу, така ли? Ей, точно следващото хълче да... Това е зарез следни. Да. Следващото включване е от палатката. Така. Следващия епизод се намираме на 2 км от Моратовото езеро и ни започна дъжд. Извънреден епизод. Това е бонус. Ето ни тук, сложени. По това
Чакай само да ви покажем колко е мътно навсякъде. Дръжте, аз да излезе да снимам отвънка. Снимай, оп, леко да не се прибиш. Моето... Ето така изглежда лагера. Трябва да дойдете да видите отвънка колко е забавно. Много е хубаво. Две щеки седат неупотребявани там. Всички да виждате. Росе, къде се криеш, бе? И ти участваш, моля ти се, Берхилс. Я се покажи тука. Ето го, Росен. Айде. Приключваме, защото Час нямам думи вече. Дай. Извънредно включване втори епизод. След около 40-50 минути седене и висене подгизнахме и това не спира. Няма изглед да спре. Ето само да видите за какво става въпрос. В момента седиме върху вода. Ето го Мариан, ето ги и другите. Всичко е... И най-лошото е, че се намираме на 2,4 км от най-близката точка, която е хижа Вихрен. А до там ще стигнем сигурно за поне 2 часа. Айде, очаквайте включване, евентуално. Така. Ето е пред хижа Вихрен. Планираното изкачване завърши не точно както очаквахме. Палатките на Моратово езеро въобще не стигнахме до там, валя ни дъжд повече от 2 часа и от близо 3 часа се спускаме в тъмницата. Има още 3 с мене отгоре. Сега отгоре се спускаме, щехме да спиме на Моратово езеро. Обаче ни запока дъжда и там горе станахме на Мармалади. И повече от сигурно над 2 часа и половина сме по тъмно само. Добре, че всички имаме фенери, че ги блещука там. Е страшно такова. Градушка правя тук. 10 минути градушки и работи. Ей, блещукът. Появяват се останалите тримца. Тъй. Сега не знам какво точно ще правим, дали ще спим на хижа Вихрен или на Бандерицата, но сме в вир вода, мокри до кости. Благодарение на дъждобраните, поне от кръста нагоре не сме много мокри, но за сметка на това се изпотих и то стабилно. Гърми и трещи през цялото време, откакто слизаме. Горе ни пра градушка, тук долу. Ате, всъщност забравих, че са 4. Да. Ето го, първия е вълчо. Не, всъщност това е борката. Се появява. Ето ги останалите. Лялят, стигнаха щастливи, сега лялят. Миньорите. Добре, че имаше фенерчета за всички. Его Марко пръв, на втора линия Кума Лиса и Кунчо Вълчо после. Не е верно. Ами къде е ракета? Дайте да правим. Какво ще правим? Не знам, каквото кажете.
Аз искам просто да съм сухо, няма как да стане при положение, че краката ми са вече подгизнали. Влеземе вътре, ако искате, ще се огледаме. Питаме, ако искате тук да ви го занощуваме. Как ще спи той? Предполагам, че това нощувката се също пари като долу. Със сигурност, да. Има бензала, може да се взети. То, Който хора направят ли? то аз като слезнах нямаше никой отпреде и светкам такъв и си говоря. Там почнаха да се появяват хора, там такива гледат, какви ги върши. Сме ги изненадвали на една нова година на заврачица. Там беше Пристигнахме 20 минути преди полунощ. Не, тук на е 31. стена, но там беше просто снега, аз пак ревах. Там ревах. Дайте пустите на там. Не, там сериозно се бях поплашил. Борка, я разузнай ти какво е положението на бъндерица. Разузнава човека. Така. Добър вечер. Водницата беше. Хижа вихран. Та-да! Добър вечер. Добър вечер. Добре, завари. Знаете ли дали има свободни стаи? Ами те предупредиха хижара, че идвате, но чакате за Кой тук първо в рецепцията питайте. Тук в рецепцията. Сега ще питам вече. Чакай, Какво стана? Вие откъде идвате? Познай, Вихран. Не е от Вихран. Ама ние цял ден обикаляме. Ходихме къде ли не. Сте обикаляли тогава. Те мислехме да ходим на Мурафово, но никога не дъжда. И тъй. Приключваме за сега с снимането. Не почне да мига червено. Сега вече е такова. Здравейте. Цък, цък, Кумалиса ще ви разкаже история. Много хора да я разкажа. Това е нашата софра. Това си го сглобихме тук импровизирано набързо. Сега си правим супички, там след такова. Супички, бульончета и ракийка. всеки може да каже по една мисъл. Там е багажа съхне. Да. Аз ще Всичко? почна да вече пух. Живота малко по малко почва да връща тялото. Да. Бега да вече пусна, който и не е след това. Капам. Ама не ти ли чиклик? Добре си. Ето тук ще спиме. За сега е софра. На здраве. На здраве, на здраве. Погановския манастир или откъдето беше. супер. От сръбския там. Ма добра е такива тачки. Да, даже аз много се изненадах. Някакво подва, май. Подло Аз пише. много виждам подва, така по миризната, така. Представям. Борга прави тази ръка, Абе, обаче остро влиза. В смисъл не е... Първата, която Мариан даде с нощи, беше много мека. По-слабо е и по... Една беше по-силна ръка. Неговата. На Мариан. С нощи дето пихме. Да. На мен много мека ми беше. Тази ми е така остричка. Усещам я. Това е по-домашно. За мен една ракия най-добрата купеш като нос купил. Ето, 5 чашки. Поред което аз съм намерил. А какво е в чаша с това? Ти носиш чаши. Да. Благодарение на мен. Добре. Това още ли какво? Снима. Направиш едно рянче направо. Ариан! Ако бяхме до бъндерица! Стижи до бъндерица. Няма, те спът. 10 часа кой. Аз път, колко е такова, 11 часа няма. Ние вчера към полунощи легнахме, па си работехме. Няма сега, няма за това е рани и какво. Сега да сме доволни на това да го имаме тук. И то е в изобилие.
Защото сме на сухо, На има сухо, да, ток, имаме си телефона се колдреш, зарежда, супички. Там виси чувал и съхне. има... Тук съхнат дрехите. По една чаша и правим и я развършим. Абе, яко е, яко е. Да, подаваме на палатки, вашите шон са някакви такива. От вероятно те, щяха Не, да не. са Само шустни. на ексините, това ще са и нашите, и на Мариана. Нашата... Нямаше просто смисъл. Ама при този дъжд цялото горне ще й се намокри още отдел, от всякъде течеше вода и кали. Ай, Боря, И стана мизерия. готови и върти. Ние пей, че Е, така... А, не, аз не искам такова. се намокри доста тогава. Аз такова горещо не мога пия. Дай нататък, предай нататък. А не, аз такова не пия. А, добре. Така, Не. Рекията е най-доброто лекарство в случая, според мен. В принцип, да. да, И Колдрекс грено и вино, такива примерно. пия много А, рядко, греното защото вино. съм Това е. доста болен и трябва да оздравявам по-бързо. Защото ми е писнало първо нос да ми тече и да кихам и да тече. И какво помага ли ти това според те? Май да. Абе, росне. По-добре е колдрекс, отколкото антибиотици. Те отсека издухаше вятър човек на Спорно е дали е по-добре. те върхове. Това пилин, дето Вики е казала, верно си е мъжка планина, да, и това тук не е нито планина, не е някакъв страшен чукар. Тегаво е тук. Тегаво е. Заслужава си гледката, заслужава си емоцията, обаче... Много е стръмна и камъняти. Рила е най-хубавата планина. Септември Коя? Рила. 2006 За изкачване, а за Там- така там да най- се сложиш да лагируваш по родопите. Мгм. А пък този чукар тук няма... А Стара планина били ли сте? Били сме, естествено. А, да. Бях Ние- тук, да, разбира се, на рай. първите 6 дена. Един ден не ме валя. Ама това беше септември, началото, между първи и 6. Аз не мога да повярвам. 3 пъти съм била тук, 3 пъти градушка ме е бил. Една нощ ме беха обкръжили стадо домузи в палатката. Грохтат и дигат шум. Домус от турски превод в ефир. Глиган. Гигант. Къде има голи? Няма, тук сме, няма слизане. Да, тук. Нека да дуят печката да ни стопат малко, че... А Долнобанец ли е? Само Ковец ли е? Не знам къде има някакъв такъв отдел, като Да. за там. Като за там? Да. Не знам. Аз нали си го имам вкъщи и веднага усещам. Може след пак И 5 аз минути това са на това не е типичният Да. отдел. Това е все едно ти ми Ние говориш. тъй, че аз поне съм абсолютно дилетант по отношение на проблема ще стане. Да. Аз ти беше доста сериозно изпитание за неподготвен човек. Ама Мариан, ти гък не казва човек. Не казвам, но беше Аз ти казвам, че съм абсолютно неподготвен за такова нещо. Аз виж, че аз нямам раница като хората. Да, най-вече раницата не беше добра. Раницата беше много огромна и много висеща, нямаше кръстен колан. Ако имаш раница и цитави обувки, Да, няма да железен. има кой те мръдне. Дето аз и такова... Аз по-много се радвам, че тези моменти бях с нас, че ще ти не изкарате въздуха вече. Не виж това. Ами, Защото много мразя аз някакви такива ми търчат напред и А виж ли защо се карах в началото аз на Росен? Защото и аз мразя така, ама... Марс не тичат, просто. Ама на мен ми се дава една радиостанция, от време на време ми се проверявам къде са. това по-малък маршрут, Аз обикновено Не мога да видиш много на неща. отиване, на изкачване съм в авангарда. На Ето аз слизане. аз ги видях как Обратно, много това е неща гар. и си вървях супер бавно. И си видях всичко, нищо не пропуснах. ли за кеша? И вихрем да ще може да качи. Да, айде сега. Ама кеш намерихме днеска, нали? Да, нали взехме монети. А утре ще минеме ли през Байкушевата море и през... Как няма минаме? А там какво се готви в тази тенджера? За сега вода. А за после? Според мен Не е то. такива. А, от какво имате? Супа? Всякакви работи. А това още горе. Не, това е нагорещено също. Това котлонче ме радва. Това е много, това му е второ или трето ползване. Ама Росне, ти за какво? Те не трябва ли да заврати малко тия супи или не? И се в брящата, чакай ви. А, това е чашата ли? Ми ще ги пускаме. Така. Пише, залейте съдържанието в врящата вода и разбързайте добре. Случило. Шейк. Утре мислите да събираме кешовете в Банско, бе? Да, вие не мислите ли? Мислите, Поне някой трябва да такова. По Банско има ли много кешове? Купим някакъв пътъци, бе, Валим. Ели джопан. Някакъв джапан ще купим, да толкова вече няма да ги Пет лева. ступим.
Да се разхождаме избанските чапанки ли бе? Лошо ли? Как ще намерим тук първите 3 кеша, които трябва да се катериш? Абе къде ще се катериш? Байкушевата мура, on the way to Те the са peak до пътя, бе. и още един говняк. On the way го остави, аз Да, има няма ли- да знам какъв е, къде Има е. един, Ясно дето го вие знам. двамата сте го намирали, Да. аз не съм. той е Егейски такова. дух, той е на 20 метра от пътя. Те ще там го търсиш там, нали, малко шибна, защото от колията не Не, отговаря. въобще не ме оставите нищо да търся. Там ми го показвате, Това защото ще ще му го еба майката търся, аз на защото- това. Ще му търся там, не му отговаряли координатите. Ми да почне да му на отговаря. кой това е? Не там, на който е. Кой? Но С средиземноморския златните- дух. Да. Майче ставаха, бе. Не бъде Като не му отговарят координатите, си ги Абе оправят. чакай бе, аз къде бях, когато вие го открихте бе? При мен и кака ти, нали, заедно търсехме, когато беха там евреите. Там ли бе? Да, бе, там. Там е много готино, да. Мястото е хубаво. Абе там водопад ли имаше? Не, може да кажем. Там не, някъде по-надгоре или по-надолу има водопад, юлен, или юленски скок. Мгм. Те ще нещо не набави мамицата. Сенчо, къде са споркотата да разбърка? Това е готино място. Не знам. И ще ви оставка не е достатъчно гъста, може да добавя още една. Аз пак да горе-долу като започвам. Колко им трябва на една? Колко и трябва вода? 200 милилитра. Тук колко е? Литър? Ами горе-долу на око там някъде. Литър, нещо. Някъде споркото ми е в раницата. Ама аз топо много трябва да го чакам да ги стигна за да го пия. Ма то е най-ефективно, когато е топло. Съгласен съм, но просто не мога, видиш. Това е много горещо. Не търпа. Аз Ти не търпиш и топло дори. топло не търпа, камо ли по-горещо. И това Това е готино нещо от Like My Fire. О, това ми е подарък. Такъв и за за тогава планина, имаше- ма става и Борко. за- може да стигнеш там от доне чинейки става и да... за офиса. Да. Това е нещо. Това е една чиня. Не става за офиса. Това е Тока ми втора носи чиня. барък да ги ползвам. Това е сито, ако си правиш спагети, да ги прецедиш, нали, да изтече водата. Това е ситото, а това е дъска за рязане. Слагаш мезето Някой- и ги режеш. Иска ли чинейка? Не, благодаря. Хапвай Това спокойно, с Мариан. споркотата. Аз съм така си капам, но е така да спрем да изсимате, бе. Това е Колко съм чаша, културен само. дете е разграфена там 100, 200 и 300 мл. Това ми е подарък. И може от тук си пиеш, нали, през това топче, По-край се бех промивал. без да се уливаш. А? А пък това е Жило малка- копале само вече се промиваш. Толкова много. това е малка кутия, Леко върху за леглото да нещо. не разсипете. И е доста- Къде ще в смисъл, спим, такава ей? водоустойчива. И тук вътре па може да влезе, има едни столнички. Точно с така кръгълна форма, за 3 вида подправки. Росне, захлопи го бе, захлопи го там. Да, бе, чакай, сега Да ще се задушава. разбъркам, ще видя. Ей, ножи ми остава века на бая. Дайте нож. Е, там някъде. Има. Филаделфия. Ако искаш служи за по-сигурно още едно такова. И ще сложа, даже ще чуда едно или две, защото Искаш ли кашкавал? Да ти попива пилешка А, Мариан, с къри и фиде. Сложи ги пред две, защото само ти не си сложал. дърпай тука. Той е отворен. С нощи много не искахте да го ядете. Росен го карах да изяжда там по себе. Там при тебе има нож. Просто го избърши в хляба. И може да го нарежеш. Да. Кой да точно в хляба? Ножа го... Много ще ми запиша само много. Ползвам повика. Ама той ти жара трябва да оставя някакви. Да, бе, утре. Нали, заплащам, той вика, бе, не бе, вика, утре, вика, къде ста, вика, Да, бе, утре имаме се справяме. Утре ще ни треш глава, но съм сам прави. Ти постига, бе. Ще не искам по 10 лева, примерно. Къде Много са, бе. 20 лева, 10 лева, тук 15 лева. Не, деца са много. Абе, да, беше пия на ракия, ама ако не беше той, ще я пиеше на ракия. Човек, той е българен. Ако не беше той, щяхме да ходим на бъндарите, там ще взимаме. Верно, Дали щеше да има? щеше. А ти обади се на твоите хора. С нощи Вече са пияни. На черешата, сигурно. С нощи, например, нямаше Ако са места в такива бъндър. Как нямаше? В бунгавата около нас бяха празни. Не е вярно. Имаше, бе, тази сутрин всеко бунгало хора излизаха. Добре, че ни приютиха тук. Как празни са били. Нали, защото аз като песних и казах, Дебо, тя... Бих платила 10 лева, ако... Не знам. Не за 10 лева. Тази сутрин, като беха плъзнали едни хора навсякъде, защото аз към 6 се будих. Първо 5:30 дека за работа, после към 6 А това пък кончето колко е заредял, До ще да вървиш по тоалетната. него.
Трябваше да отиваме... Гей го, човека, който най-много беше супер Трябваше поне до края, аре, да кеша можеше да не такова. скептичен, ще мине ли, няма ли да мине, как ще мине и какво гледа, как се зариби за кончето и... Да идеме само с чували и шалтета, без палатки, обаче трябва да идеме рано и да... И там на кончето и като го минеме да останем в заслон кончето. Добре, и какво става, ако там са 15 човека и няма да се съберете? Дайте рано да стигнем там. Ние към колко бяхме днеска там? Към 2:30 бяхме на Аз град. близки един месец планини. Така си мислиш? Качих вихрен. Ще почне да ти липсва другата седмица. Е зараза, защото вече почва Бито ще имат. Не знам, може би за към октомври да ги оставим. И какво ще риете в снега за кеша ли? И как с такива сняг октомври, бе? Росна, не моля ти се рила, бе. Как, що по-добре, вижте. Ами защото септември, средата на септември е срещата. Да, Преди това, мисля, това не знам. Не може. Принципно всеки уикенд Росне, може да се загоря. върши в работа. Да, се нали. Спесивно да става много котлона и такъв. Бъркай, бе. Абе, Росне, бе. Абе, ела ти тук... Ма какво аз да гледам? Или правиш нещо като хората го правиш, или не го правиш, бе. Комунизъм стига. Ма днеска за втори път те хващам. Къде? И че правиш нещата през пръсти и да отбиеш номера. Ще слагаме ли бульон вътре или как ще какво било още? Ама не го слагай сега това там, защото аз няма да използвам тачения. Това има сол и това има сол. Е така взима. Защото после не ми се мие. Борка, видя ли къв съм хитър аз с тези супички? Не бе, това никой не отрича. Супата си... Ще дълтили си хитър. Нищо на мисия, само го гледам и сега. Мирише на месо. Някакво... Само плодове, така, ако имаш са. Има и ябълка, искаш ли? Много имам. Грозде. Дайте му ябълка и грозде на човека там отзад, бе. Дясната ръка. Защо да не му дадем? Защото ще се смачка още. Абе, не знаеме, бе. А измито ли е холи? Не, не е измито. Тук А дай му... Снимаш, то стана по-голямо клипче, отколкото ви... Нищо, така е непринудено. Бучета. Ябълките са страхотни, страхотни са, човек. И аз ядох я сега една. А знаеш ли къде е буклука? Че не го виждам. Дясната ръка на тебе отзад. Дясната ръка Това отзад. ще ми плик, аз съм си фикс за кукчак. И ние имаме организиран буклук. Също. Учредили сме кошче. Учредили сме кош. И още... И тук пуши кошче. Ма, голям кеф е обаче, това си говоря с Селена, че сме с хора, нито от един от които не пуши. Какво? Цигари. Тук борката пуши други работи. Абе, другите работи не е същата работа. Аз повече го доказавам, те после... Да, това с цигарите е супер тъпо. Аз... Като че колко ще мали, я? Много хубаво, че никой не пуши от нас. И ти не пушиш, ти от кога не пушиш? Къде в туалет? Къде е туалет? Ами да ти кажа, не знам, някъде От навън, години. някъде навън, отзад, не знам, или може би в сградата, в Знаеш къде другата. е? Аз си спомням, те са преди ремонта, ма... Пак там. Абе, тук, то чичката не ми заключи. Не ме рад. Айде, без да иска човек. Не, Боро, леко ще изкъртиш това. Бъде дръжката ще отвори, бе. Не за... Няма ток, я да видим как ще Росне, реагирам, айде. изключи го това, бе. Продължиме. Ма изключи го, бе, няма нужда то да ври, бе. Да продължиме да ни е кофти, загасим. Аз ви казах, Дани, Представи си, че е спрял ток. може би 10 години, повече от 10 години. Първия път изкара толкова. Не, това ги отказах. А преди толкова време ги Да, отказа. За после... 10 години си ги отказвам. Не, преди около 10 години ги отказах. Аз 2002 Бях ги пушил спрях. много до тогава. И пуших накрая страшно много, просто И аз много пушех по 2 кутии. беше трагедия. И повече съм отказал. Аз ако имах нощна смяна, и аз по толкова. Точно това е така, нощните смени просто падат намата. И го отказах. После не съм пил, когато Ако искаш да сложим нещо отдолу. Не, нищо му няма, това е много дела, нищо пуших няма. отново при неговия такива. Пуших може би около година някъде. Нямаше година. Колегите ми тогава се ме тапаха, че пуши неправомерно, защото не може да казва, че пушат, пак да пропуши. Абе, не може. Така ли, защо не може? Ама и те да нямате проблем. Аз непрекъснато тия примери са около мен Аз от навсякъде. 95-та пропуших, 2002 ги спрях.
след това 2009-та пролетта там се правеше на велики по февруари, шипури. Росен супер нещото. То там от това се почва Ама нещото. 5-6 броя за... Или 5 броя за 6 лева, нещо, къде се са почна по повече само на ден, леки. излеха ми се вързат дебело. И минах на едно бело боро, имаш тогава филтър плюс. Едно леко такова. И Аз всичко почти пуших до към ноември без кент някъде пакет. и Това към ме ноември убиваш. вече спрях. Една цигара не Аз може. в януари месец Декември, един-два пъти запалвах като Курички. на... Точно за туалетите, аз тогава бях в някакъв такъв тежък период с жена ми. Много гъсто, това си истинска супа, бе. Аз ходих с една девойка и тя ме научи на туалетите. Ето, И прибор после отидохме в Испания. от другата страна лъжица. Аз купих някакви пори там, които бяха ужасни, разбираш, все едно Аз пиеш исках да го пия с... така ракия. Но също не беше същото. Има ли Дръпнеш друг и джаз, бе? с тази гърлото все едно имаш стръни в него. Да в една Ужасно. джаз, бе. Знаеш къде е канчето? Ето, Това не И е в набор. бус бяхме взели един бус Набор. под найем. няма значение. Напълни го с вода, ще си направим... Ама Мен още като не, дал не, като това кутия за от цигари. И Е, тогава не почна да знам, пуша ти искаш ли? отново да пуша Добре, цигари. защото аз не напия. Колко време? Що? Не пия това. Така, са може би такива година и нещо концентрирани. беше. Има тук някаква гадост. Мононатриев Нали? глутамат ли? Как му се викаше на това? Едно вредно. Дето Малко прави това се- столено да е това нещо. То не е стол, Малко, то си е малко, някаква не химия. е много малко. Мононатриев Пак глутамат. известно време се И роди е явно. вредно като цяло, баш те това. Ама те са вкусни Да за се ракийки. роди са две и- Не, бе, те, че са вкусни, вкусни Мисля, са това спорни. Това ти е по-малкият син. 2010, да. Цял ден. 2010 и всъщност на нова година. Щом си запиеш, ще сложа. 2011 ги отказах втори път вече. Чакай, той само да питам. Надявам се. Някой друг Да, да. ще иска ли бульончета или само аз искам? Не. Бульон, не супа, а бульон. За ракийки. Аз всичко такова. Няма значение супа, Виж, голям, направо, каквото и да добре. такова. Всичко консумирам. От известно време да имам някакви такива... Мен много беше страшно и тогава, Вредни да ги понамалят. когато първи път ги отказах сравнително лесно. И ми беше много страх, втори път дали ще мога по същия начин да откажа и ще бъде по-трудно. Пак нямаше някаква драма. Но след толкова нещата са осъзнати, така че Мен винаги ми е било трудно. Много трудно ми е било. Аз знам Росен как ме е изтърпял, как не ме е пребил аз. Това беше лудница. Аз пуших по 2 кутии и не можех просто. Пушеше ми се много. Познахме 2001 лятото и тя не пушеше. Аз на 21 попих кафе и пропуших. Смятам, до тогава. Един уикенд на село, До тогава защото там на август, връщам се след ден и половина, първо петък вечерта си заминавам, неделя вечер се връщам обратно тук в София и тя пропушила. Ени пишлиметрите, такива 13-14 годишни пишлиметри, ени два ме научили да пуши. Да, па и тревица ми бяха продали и аз, и Росен като я видя, скрия и повече никога не ми я даде, аз никога не пробвах. Аз вече не пушех трева по това време, да ти ще пушиш. Защо Айде, не бе, брат ми е на 28, пуши човека. Има си глава да се оправя, да му мисли. Това е много вкусно, бе. Ама много хубаво мирише между другото. Да си го разделим по чашки някак си, защото... И още малко да изстине, защото това е още доста вряло и по чашките. И може би чашките двойни, в смисъл отдолу да има една друга такава. Сипва в чашките и си го пива. Иначе много вкусно мирише това. Мирише. Все пак е изготвено нещо. С Вики скоро си говорихме, на хижа Райката ходихме си говорихме с нея. И тя казва, нали, когато е на планина, човек трябва да яде това, което му е вкусно, не това, което е здравословно. Защото аз пак бях в някаква фаза на постеда и съм занесла банеми, обикновени бисквити, някакви неща, не мога да ям нищо друго, разбираш ли, кашкавал си не мога. И тогава им варих леща, яхме леща. Как все така се случва? А тя вари един течен шоколад с обикновени бисквити, кев. 2-3 години не пия и не ям месо тогава. И баш така се случи, че тогава след това има някакъв повод. Или му е рождения ден, или... Свободна масичка, печка. Изведнъж панента ми се Между другото, мен това, което ме съблазнява е печката. В интерес. Ходим ми се до печка, просто е така за малко да... Въпреки, че не ми е студено, не треперя, не ме втриса. Малко ще нагрееш, просто тук ще е студено. Не, веднага ще си влезна в чуваленцето. Търсене Не по-добре. знам дето имаме с мокрите По-добре съм обувки, да ги пуснал закараме това. долу. Закарайте мокрите обувки долу. Да, това е добра идея, ама не трябва да се прекалено боиш. Поне на Да не съм много до печката. Така ще ни закараш и обувките додолу. бе. Моите, ако ще са в печката, не ме интересува.
Не. Разлепи се наистина. Майните им да са сухи. Ето тук има. Бог, като видиш ли мокри обувки, взимай ги и носи надолу просто. Нашите са окей. Моите отвън изглеждат много зле. Ети на първо място. Моите са сухи супер. Аз не мога да повярвам, че са ми сухи обувки. А моите са някакви обувки, деца качество им твърде по. Обаче виж как издържах на този дъжд, бе, човек. Аз направо не мога да вярвам. Не да ги напича самото кумбе. Обаче така ми се заспами с ръките. А те долу хората си още там, нали? Обаче не ме хваща още. Дали само кмет се Не, усещам умората наистина. В смисъл изтощение, точно такова физическо много. А психическо, защото си е страшно като гърми, не знам. Мен е много страх в планината като гърми. От гърмежите ме беше страх. Защото като, ако... Има ли вероятност да падне върху... Голямо си бе днеска. Просто... За кое? За кончето ли? Мене... кончето не. Мен от гърмежите. Направо сърцето ми се свива. Нямаше нищо, обаче... Сърцето ми се свива, това не знам. Обаче като тръгнахме да катериме нагоре вихрен... Светкавици, грамотети просто не са нещо, което не можеш да го контролираш. То нищо не мога да контролираш, ама въпросът е да не падне върху тебе. Качването по кончето може, държиш се здраво за въжето и внимаваш. Качването към вихрен... Балко е стои отворено. Ти може да... Аз ще това. Може да допълня ситуация, в която ти държиш се здраво, обаче и ръцете си изпотяват и изчезваш. Обаче ето както си се вързал с карабинери. Тогава се прехвърляш така, страмене през това. Не. Въжето е те от тук, Както аз така на гарга. Добре, това беше супер положителната емоция да търча по това конче. Дишаш дълбоко и си викаш спокойно, не ме Не беше готино, изобщо не беше страх. Аз не разбрах как стана това. Почваме да катерим вихрен, там си беше много малък. Поне за мен. Защо там нямаше На такава мен ми се места? стори по-трудно да се качиме до конче, отколкото на вихрен. Не знам защо. А? И затова на вихрен дойдохте с три. Към вихрен беше Ама по-близко. тя само спира, точно прави 3 крачки и спира, разбираш. Беше свежа. То- Свежо то- звучеше, но каза, че дори И тя аз бях така. няма... Така, че спирам. Каза, че вика Дани, вика, нямам сила да влезем в банята да си скъпа и сигурно просто ще си легнем Към и си вихрен скъпа. беше по-тегло, защото като е стръмно и самата ран ще тегли Но пак назад. каза поздрави специално за Ага. Росен, че им донесъл въжета и че се погрижил. Еми Обаче аз как бях иска да колко скандал, трудно, толкова имах. от мене. Ма да, бе, верно е новата врат, че тия въжета си тежат и такова и Да. да носиш. Той може да се грижи за всички други хора и да им казва какво да прави. Не. За мен, няма да е само цял вечер. Смятай, че това една седмица ще държи влак. Ей, колко се преберете, горе не може. Какво трябва нас да ни такова ще сте работа? Ми не мога да въздържа до мен, това И е... е минало и затова това гледа на момента да ме... Да. Изяде такова време. Абе, това в колко грама се разпада? грам? На 120. Ама това още и снима. Ще има... Ама ще му падне батерията, бе. А, добре, айде за утре да има. Как се спира? Някой граб ти кеш, там да го Отгоре има. го затваряш и го таковаш. От това копче ли? Задържаш го. Ето и на сутринта освободихме конюшната. Това остана след нас. И сухи, с идеално време си тръгваме към обикаляме кешовете в Банско. Его борката, кумалиса. Това е тук хижичката. Идеално време. Ето, нагоре. Това там горе е вихрен, само че не се вижда най-високата му част от тук. Това тук, където е слънцето, Тодорка. Към Банско. Ще спра, да. Следващия репортаж е от Байкушевата мура. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето тук има една стая обикновена в хижата. Хижа вихрен цък. Ето ги там си седат, пълно е с чужденци. Те вече тръгнаха сутринта, но имаше много чехи и много германци да атакуват тук езерата, върха, кончето. Ги бунгалата.
И това е пътеката, по която слезнахме също с нощи, заобикаляйки целият този чукар. Тук някъде е колата ни и така. Следваш, бе. Пускаме следващия репортаж. Ето, на път сме към Байкушевата гора. Има Стяхме. Още бяхме. 360 метра по GPS. Това ще видите Байкушевата мура, най-старото дърво в България, на 1300 години. Не, 250 метра са до там стига. Ама там може да няма такова. Ще има. Той може да носиш. Има. Бе, то коли. Има. Това не е паркинг, че може. Точно е, това е нашото паркингче. Да. Това е паркинга, ето. Това е Байкушевата мура, сега ще я видите. Супер. Отборката. Това се вижда всъщност. Това е голямото дърво. Пак катера. Катерина, ето е Байкушевата мура. Това е най-голямото дръво. Аки да снимаме. Май са ги опасни тук. Принципно, би трябвало да има. Септември съм намирал. След вчерашното катерене тези стълби направо не знам. Просто вчерашното катерене, просто вече няма по-високо в Пирин. Да, има само едно малко по-високо и то е Мусала, ама там по-лесно. Пирин, двата най-високи върха ги взе вчера. Да. Вихрани кутало. Ето дървото. Значителен черна мура. Това дърво два пъти е било поражало, е горяло. То май гръмта ли се го обрела? Да. То май се твърдеше, че е старо колкото от българската държава. 1300 години. Го е. Трябва да е някакво огромно. Чакай смо. Ето ги. По-съществено там към паметника на алпинистите. Да. Ето ги мърдите. Мърдосват по стълбата. Бавно. Аре бе, мърди. Аз ще го видим дървото и от по-отблизо. Аз идвам тук за втори път. Ще го намерим, той е под един камък, аз съм му гледал спойлер. Го е. Да, и аз това ми направи впечатление, че...
така се наборих на един скак. Това дебелина на клон. Да. В Рила, в южната част на Рила, в резервата Парангалица, и там знам, че има някакво голямо дърво. Ма не помня какво беше, дали най-високото или с какво беше, се отличаваше. И то е оградено така с оградка и се ходи и се гледа, нали, че е забележително сняг. Да. Ма да бил там, когато съм бил 10 годишни, много не се спомням. Ето ги. Банския старец. Да. Снимаш ли? Да. То е доста дебело, иначе не е много високо. Това, че по-никакъв, какво масивно... Аз искам някакси там новия клон да ме снимате. Да, там на то... Ще ме качиш ли още? Стигна. Там ще най-готвя снимка. Какви? Аз не мога да си представя как да се добере човек до там. До там няма как. И ако се... Гладко е, няма хватове. Май е на свършване, мига тук. Абе, щом снимам, пак ще добре. Ай! Снимай. На мостото, Чакай, сега ще се снимаме. Не бе, Рос, не боли, искаш бе. Аз се запитам, ще си намеря и ще кача. Взема. Това какво правят ли? Мое. Това е Мариан. Посреди едно така хоризонтална... Ето долу е нашия геомобил. Сега кеша ни трябва да се намира някъде и там. Аре бе! А не ви чакам цял ден! Тук ги дава координатите, ама не е тук. Значи пише, казват, че е до това, до този паметник. Но координатите са доста далече. Look behind a tree and under a stone to the right of the big one. Пише дясно. Абе, да не е там, бе.
При координатите да не. Ми вижте, там има едно дърво с камък хубаво. Това не е големи камък, не мога да се слаги от там. Търси за дърво под камък от дясната част. Just off a road to Climber Memorial. Climber Road. Точно до пътеката. Най-вероятно е там, където се не. Да, вече е ясно къде е кеша и там по това. Най-вероятно. Но, ама надали. Ето ни. Его е. Ето го нещо, което търсиме. Кеша. Въобще не е регулар, доста по-малко. Ще видим какво има в него. Това е съдържанието. Спирам за сега.